Току-що пристигнахме в Сала Естейт, намираща се в село Блъсково на 60 км от Варна. Тук започва и първото ни винено приключение. Току-що се настанихме и както виждате, стаите са огромни. Има абсолютно всичко, което може да ви е необходимо, включително и сейф, в който да държите личните си вещи, ако имате по-ценни такива. Хотелската част е нова, изключително запазена, е създадена през 2024 година, т.е. в момента е на около година и е създадена с цел да посреща всички гости на Сала Естейт, които идват за сватби, кръщенета и всякакви други поводи. След мъничко отиваме към лозята, за да видим къде реално расте гроздето и както ни информираха, дори вече гроздобер е започнал. Най-вероятно в момента няма да има никой там, но ще видим, след което ще направим дегустация на вината на Сала Естейт и до вечера завършваме на една прекрасна вечеря. Използвахме времето да си поразходим малко из целия комплекс. Някой от нас даже язеха кон. Как беше? Преди малко приключи. Страхотно беше. Коня беше страшен. Много добричък. Човека, който ми помогна да го води, тъй като аз за трети път в живота си се качвам на кон, беше много така... Познаваше си го много добре и го водеше много добре. Освен всичко останало, получих кратък безплатен урок отстрани, как точно трябва да ти е стойката на коня, за да се чувстваш по-спокоен. Най-важното да се довериш на коня, когато си на него, защото в крайна сметка вие трябва да сте едно цяло, за да се случват нещата. Беше много вълнуващо. Да. Хората, които й дадаха безплатния урок, се оказа, че са си от Варна, тъй като ни, както казах, сме намерен на 60 км от Варна. И реално погледнато идват тук почти всеки почивен ден, за да си яздят коня, който са си докарали от конната база в Виница и даже и в момента яздят. Почти сме готови за приключението към лозята. Само не знам откъде ще започнем, дали ще минем първо през избата или директно ще отидем на лозята. Предстои да разберем след малко. И така, ще продължим с нашето винено приключение съвсем скоро. One by one, billion by billion, and holding up half the sky.
Това, което виждате зад нас, са 300-те квадрата лозя. 300-те декара лозя на Сала Естейт, които вече са почнали да ги обират, тъй като гроздобер е в разгара си и ще продължи още около 20 на дена, може би. Да, около 20 човека отговарят за тези 300 декара, така че това прави по 15 декара на човек, което изобщо не е малко. Никак за около 30-40 дена да го обереш. Да. Помниш ли какви бяха сортовете? Аз знам, че си запомнила червените. Каверне Фран Така? и Пино Нуар. Добре. Освен това имат Ризлинг, Шардоне, Совиньон Блан, Врачански мескет. Но Врачанския мескет е на друг масив. Не е тук. Така, добре. Какво още беше? Аз като сортове не ги запомних белите, колкото бях впечатлена от това, че зад вината, зад лозята, т.е. Там отсреща има една малка градинка. Да, има лешници. И имат собствено производство, имат лешников масив. Малка 30-40 декара. За който дадахме идея как може да бъде облагороден за следващите години. Но това по-нататък. Виното си върви с трюфели, каквото да си говори. Да. Тук всъщност покажи скалата, че ми е много интересно. Казаха ни, че това тук всичкото е било скала и от близкото село тук са идвали да изсечат от камъка и къщите там са построени с този камък. Да, то се вижда между другото как е изрязвано буквално. И там в далечината има едни къщички се виждат. Това е съседното село Китен, да. Основите на къщите са направени от този камък. Много е красиво. Красиво и спокойно. И следващата ни спирка е по пътя на виното. Избата. Не избата, винарната. Чакаме с нетърпение. Първо ще е винарната, където се правят вината, където отлежават и после в за финал, дегустационната зала. Цаках работата. Виждам, че тренирате вече за дегустацията. Какво ще кажете за цвета? Значи, второто вино, което ще пробваме, по цвета може да разберете, че е розе. Розето се е правило от червени гроздаки, митология за бяло вино. Това означава бери малко по-рано гроздото, около 19% захарност. После гроздото влиза в кресата, пресоваме и само това продължава да ферментира. Колко по-дълго време ще остане контакта с циклите, толкова по-интензивен стават розето. Това е първото нещо, което виждаме при розето. Не е толкова важно, но е първото, което ни прави впечатление, затова му обръщам внимание. Тук е така с леко цвят на красно, може би много нежен и приятен. Но пак казвам, това не е болестното, но е първото нещо, което виждаме. В аромата ще видите така ягоди, бомбони, банан се усеща. Кой ще кажеш? Не ли? Мисля, че имате тия белизми. Знам как. Как ги усещаш? Аз като кажеш банан, почвам да се мисля. Това е по-моето. По-хубаво е. Това мисля. Тя аромати нещо не ги. Нотки на плодови. Да, по-плодове. Усеща се аромата на пъчвата. Да. Не могат. Много е приятно. Тогава ще заведеш на тогава да, мириш на дъб се усеща на аромата, ванилия се усеща. Ето ванилия. Да. Ето това са други. Аз като ви казвам, какво се усеща, никога не потвърждаваш. Пробвате една
Ема, сега съм Това не по-концентрирана. мога да го усетя. Ма сега съм по-концентрирана и се опитвам да измисля напълно мръзната. Докато първото бяло беше много силно. Малко натамяно тя. Пак е бяло, но обаче съвсем друго. Според мен. Виждаш ли се ръката? Според мен е добър цвет. Съвсем леко се вижда някакви мътни очертания. Айде да видим вкуса. О, аз го питах вече, хубаво е. Там е леко. Леко, ляво се Аз не съм за тебе, но усещам аромат на маслина. Не. На мен ми напомня за маслина. Да, може да има. Значи, върви с маслина. Да. Нали? И с баклажан. Ох, И с домат. И месо. то месото. Тък му приключи дегустацията на вината и можем да кажем, че не сме разочаровани изобщо от това, което опитахме. И настроението е по-добро. И по-добре ще става настроението, но както и преди съм казал, червените вина са истината. О, да, При определено. всички положения, двете червени вина, които произвеждат Пино Нуар и Каберне Франса, наистина. То не е напразно е такава тази песен, дето е за бялото вино, защо не си червено. Да. Заго. Да. Готин кучо. Да. Днеска се разходихме се и тази количка. Много добра. Defender. Сигурно сте видяли вече видео от вътре. Аз да се хваля, че се возих в багажника. Ти беше и такъв в багажника. Аз с децата. С децата в багажника. Ето има някаква касетка вътре, ама Ние обърнахме внимание. не. Сега ще направим една малка разходка. Иначе, деня беше доста интересен, доста динамичен и малко се изморихме. Затова решихме да си подарим тази вечер само за нас, тъй като си имаме и наши си, как се казват? Повод. Имаме си повод, така че тази вечер си е само за нас и няма да ви каним на нашата маса днес. Може би друг път. Когато правим една дегустация на едни 5 вина, които отлежават в хладилника. Им все пак са бели. Бели вина отлежават в хладилника и ще използваме правото на Андре Мак, който казва 20 минути преди да дегустираш или да пиеш бяло вино, го изваждаш от хладилника. Ако пък ще го правиш с червено вино, го слагаш 20 минути по-рано в хладилника и по този начин получаваш перфектната температура, както за бяло, така и за червено вино. Ма това за червеното и през зимата ли? Да. При всяко едно време това било нещо, което той използва. Темпериране. Темпериране, да. И сега правим тук една разходка. Насам не сме идвали. Но насякъде е много красиво. Явно преди това са били някакви стаи, които са ги давали под наем. Те може и Може сега и в да момента идват. да се дават, да. Иначе тук има хамак, барбекю, беседки. Красиво е. Красиво и спокойно. Много красиво даже. И така, в общи линии, до следващия път. От нас толкова. Иначе, знаете там, лайк на Забавлявайте видеото, абониране за канала. Може да давате идеи за други дестинации. Може да пишете в коментарите, между другото, дали сте идвали тук. Ако не, просто елате да насладите на този момент. Чао! Чао!